Здравейте от geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е кухненска мивка с две корита от серията Teka Frame. Мивката е произведена в Норвегия, предлага се във вариант само с гладко хромирано покритие, което ни е познато. Виждате как изглежда самият умивалник. Мивката е с външни габарити 97 на 51 см. Има голямо корито с размери 52 на 38 см, което е дълбоко 18 см. И има по-малко корито, което е с размери 15,5 на 38 и дълбочина 12 см. В момента върху малкото корито има специален отседник, който се включен в комплекта. Аксесуарите, които вървят към мивката, са черни отседник, който виждате, вграден дозатор за течен сапун, дистанционен бутон за автоматичен клапан, посредством който се отваря и затваря сифона така, че да може да се пълни и изпразва корито. Една изключително функционална, интересна мивка. Разгледайте добре артикула.